Никога. Никога не ми се случва да съм искал да се отказвам. Здравейте, аз съм Реми Тоин. Роден съм в България, танцувам от мега много време вече. Това, което ме движи напред е мечтата ми. Да успея да изкарам България на картата, като става въпрос за хип-хоп танци. Понеже нямаме човек, който да е познат в хип-хоп средите извън България толкова много. И аз бих искал да съм първия да отворя тази врата и да вкарам още хора. Намирам вдъхновение във всички, които са по-добри от мене, което е... бая хора има, които са по-добри от мене. Никога не ми се случва да съм искал да се отказвам. По-скоро аз, като видя, че някой е по-добър от мен, това супер много ме мотивира да стана по-добър и да ставам, да тренирам и просто да се развият. Това, че съм физически активен, ми помага много в други индустрии. Предварително аз съм се движил, т.е. единствено и само трябва просто да си кажа на ръката тук, тук и тук. Т.е. доста по-лесно се напасвам, когато става въпрос за по-нови неща. Накъде? Мисля, че най-вече към това да работя още по-здраво за това, което искам. И вече когато дойде момента просто да го сграбча. Тоест, ако да кажем, че възможността е някакво птиче, което ми каца на рамото, просто в някакъв момент да съм. И да сграбча тази възможност, която идва.